Така, и сега забрахме да преговорим едно нещо. И то е... Ето тук. Да преговорим само, кога да използваме лист и кога сет, защото ние си говорихме хубаво кога хеш сет, кога три сет, кога redis, кога linked list, но да преговорим кога лист и кога сет. Лист използваме, когато елементите трябва да бъдат подредени в реда, в който ги слагаме. Не подредени по азбучен ред, а в реда на добавеното. Когато също искаме да има възможност да има повторения, тогава също използваме лист. Сет използваме, когато не искаме да има повторение на елементите. Или не държим на реда, в който ще обхождаме елементите, или редът е подредба по азбучен ред или по някакъв друг метод, зависещ от компарето метод. Но лист обхождаме според това, както сме ги пъхнали, а сет обхождаме според подредбата на елементите или според там, който му текне на хеш сет. Лист позволява повторение, сет не позволява. Така, и сега да видим някое друго малко примерче, след това малко по-голямо примерче, след това обяд, а може би обяда ще бъде по-голямото примерче. И след по-голямото примерче ще ви покажа, ще се опитам да ви обясня какво означава там, дето ви разказах. Средно, бърза, много бавно, това ще се опитам да ви обясня малко по-математически. Така, първо, ако искате да видите разни интересни неща за колекции, напишете следното в Google Java Tutorial Collections. Изобщо така наречения Java Tutorial е един туториал, писан от Сън, вече собственост на Oracle, в който има много неща, които са полезни за начинащия програмист на Java, а също и за средно напреднали. За много напреднали, едва ли ще види там интересни неща. И като напишете Java Tutorial Collections, направо ще ви скочи на така наречен трейл, на български сигурно означава лекции. Collections. И в него може да видите доста примерчета. Така, сега обаче аз ще си измислям примери, ще импровизирам, защото тези тук най-вероятно са доста сложнички, като за 15 минути пример. Така, да си направим един проект, Java проект. Колекция да се казва той. В него да си направим един пакет, това сигурно се ви казва в колегите. Помсап, токийски кемп, да речем, какво си искате направите. В този пакет Помсап Кемп ще си направя един подпакет Collections. Ако искате, направете пакет. Дъжко. Така, значи правим си пакет Comsap Geeky Camp Collections, но вие си го представете както искате. Няма значение. Това е приложение, в което ще пишем глупости и ще го изтрим. Да си направим един клас, който да се казва main и в който да има main функцийка. Да го знаете това. Тук пишете името на класа. Тук да цъкнете този чекбокс и Eclipse ви прави main функцията. Не е голяма специална награма, но все неща. Така, и сега да си направим една структурка от данни. Ще използваме структурката от данни, person, като много простичка. Отново правим един клас, който се казва person. Person. Добре. И ето, примерно аз тук сега ще направя един атрибут един и един атрибут име. Така, разказахте ли за getter и setter? Да. Добре, по принцип в Java обикновено правим така. Член променливите си ги правим private и ги използваме, т.е. показваме на външния свят през getter и setter.
Това са методи, които са за взимане на стойността и за задаване на стойността. Най-лесно се генерира така. Правите си променливите, след това цъквате някъде вътре в класа, source, generate, getters and setters и си избирате двете поленца. Хоп, ето и гетърите и сетърите. И така, стига толкова за тази структура данни. В момента не преподаваме инкапсулация, ами работа с колекции. Да се върнем пак на класа main. Седнете person, разбира се. Не може да го използвате в main. Ето да върна пак person за това. Има едно поленце long egine и едно поленце string in. Ето гетерите, сетерите ги направих така. Цъквам тук някъде в класа, с десния бутон, source, generate getters and setters. То ви казва, че всичко вече е направено, но вие си избирате за двете поленци. Така. И сега нека да покажем свързан списък. Какви са неговите операции? Първо да създадем един свързан списък. Така, класът лист трябва да се импортне. Като напиша лист и натисна след него контрол интервал, се появява някаква глупост, нищо ще направим и ми се появят всички възможни класове, чието име започва с лист. За щастие нашия, бидейки много популярен, е най-отгоре в списъка Java и Util. Само цъквам Enter и ето горе Eclipse ми го импортва. Така, ето тук се появява едно нещо в тези триъгълни скобички. Някои от вас разбрах, че са питали за него. Това нещо в Java се нарича generic. В C++ се нарича template, но в генериците в Java не са това, което са темплейтите в C++, за тези от вас, които знаят C++. Генериците в Java са много по-малко от това, което са темплейтите в C++. Няма да навлизам в подробности, защото нямаме и време, но чрез тези генерици ние имаме възможност да казваме на дадена колекция какъв тип ще са елементите, които ще пъхаме в нея. Сега ще напиша тук person. Значи като напишеме лист и в триъгълни скобички person, това означава, че това ще бъде един списък, в който ще има елементи от тип person. Можеше да напиша и следното. Да речем int. Значи това е list of integers. Давай. За боксинг и анбоксинг справи ли сте? Не съм. Добре. Айде стринг да речем. Значи можеш да си направи списък от стрингове. Аз си направих списък от личности. Така, в момента променливата linked list няма никаква стойност, тя е равна на 0. Трябва да създадем нещо и да го присвоим. New list. Има грешка на това. Някой ще каже къде е за грешката. Защо не мога да направя new list? Защото им трябва да дадем пак видео на лист. Ага, тръгваме скобички пърса. Това не е достатъчно обаче. Лист какво е? Интерфейс. Интерфейс. Да, лист интерфейс, следователно не могат да създавам негови инстанции. А между другото, да казвам отпред, че ще е от тип person, ще държи се с person, от дясна страна може без тип. Да, така е, от Java 7 насам. Java 6 трябваше да се пише. Java 5. А в Java 4 нямаше въобще generics. Да. Така, не мога да инстанцирам интерфейсът, защото интерфейс. Интерфейси не могат да се инстанцират. Трябва да инстанцирам един конкретен. Кой е един конкретен имплементатор на интерфейса лист? Пример.
Така, той не ми е импортнат, затова като дам контрол интервал, ще не се импортнат. Така, тук малко ми излезнаха на скоби излишни, ето така трябва да изглежда нещата. Добре, сега сигурно ще попитате, защо след като създаваме клас от тип linked list, тук не напишеме linked list. Ами може. Но ще ви кажа защо не е хубаво да се прави. Може да присвоявате една променлива от някакъв клас на променлива от базов клас. Тоест от горе надолу в иерархията може да ходите. Може да вземете linked list и да го присвоите на променлив от тип list. Обратното не може да направите или поне не е без специална вратка. Защото не всеки списък е свързан списък. Някои са масивни списъци. Така, защо е желателно да използваме тук като тип на променливата интерфейсът, а не конкретната имплементация? Ами, важно е, защото представете си следното. Ние сме направили списък от личности, решили сме първоначално това да бъде свързан списък, но в последствие сме установили, че имаме прекалено често операция от типа достъп до IT елемент. Операцията достъп до IT елемент на свързан списък бърза ли е бавна? Бавно. Затова ние, ако тук бяхме написали linked list, трябваше да отидем да променим типа на променливата, още хиляди други места може би, защото това се разпростира в кода, тъй като този linked list се присвоява на други списъци, на други списъци и така нататък. Да отидем още хиляди други места в кода и да сменим на array list. А иначе, ако използваме базовия интерфейс, просто ще сменим ето тук това, което следва след new и готово. Всичко изведнъж заспи. Почваме изведнъж да имаме бърза операция до тези елементи. Бавни операции. Така, нека да пъкнем няколко. Сега, има случаи, в които наистина ви трябва променливо конкретния тип на наследника на даден интерфейс, но когато не е нужно, използвате интерфейс. Колкото се може по-бавно в интерфейс да ще използвате. Има въпрос. Ако използваме, например, лист, това не ограничава ли, например, методите, които можем да използваме на конкретната станция? Например, ако има array list, някакви специални негови методи за себе си, не може да ги използваме. Ако в array list или в linked list има специални методи, които ги няма в лист, по този начин няма да можем да ги използваме. Но когато не се нуждаем от такива специални методи, съветът ми използвайте базов клас. Случайно знам, че linked list и array list нямат специални методи. Те се различават един от друг по начина на имплементация, но иначе интерфейсът им е един и същ. Те нямат специални методи. Но примерно, като работим с Valve, ще видим, че в някои случаи не можем да използваме интерфейс, защото ни трябва специален метод. Така, да вземем да пъхнем няколко пърсъна. Значи пърсън, пешу. Да, има такова име в български език. Българската държава. Гошо и Вани. Това са ми любимите на мене. Сега да им сложим егенета. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Това е малко пещо да те направим за по-малко. Моята егенета искаш. Не, това е само къде. Не му дай, че ще тегли кредит. Мисля, че си 7-4 или пък. Да, ще почекам. Добре, значи съм проблем. Така, така, да сложим и име. Разбира се. Пешо set name. Пешо. Така, ето Пешо е готов. Сега сигурно се чуете какво е това лого отзад. За лог. Така, ако напишем една целочислена константа в Java, тя е от тип int. Но тъй като нашето, ето тук погледнете, нашият егин е от тип long, за да стане от тип long, трябва да сложим едно отзад. Значи на константите, които са целочислени, искаме да са long, слагаме L.
Защото ако не сложим U, те са от тип int. А в типа int 7 милиарда не могат да се съберат. Това са 7 милиарда. 400. Има ли значение дали е главно или е малко? Сега ще ти кажа. Мисля, че има. Но няма. Мисля си, че главно не е позволено, но не е позволено. Така, и сега също да направим Данните да. въпроси от някакви тестове. Между другото, наистина на някакви такива Java сертификационни тестове има такива въпроси. Ни е много гадно, Ние защото... се спешно като папи. Така, ето вече имаме 3 инстанции на класа Person. Нека да ги пъхнем в масива. Как става това? Linked list. Вижте, тук трябваше да името на променливата. Точка, add и да речем, слагаме първо Гошо. Не е задължително да ги пъхваме в реда на създаване. Така. И Ваня. Така, сега според вас в какъв ред ще бъдат в списъка? Ще бъдат първо Гошо, после Пешо, после Ваня. Нищо, че сме ги създали в друг ред. Нека да проверим. Сега ще ви покажа един трик. Ползвали ли сте дебъгера на Java? Ще го ползваме. Как се дебъгира една програма на Java в Eclipse? Много лесно. На нейният клас, който съдържа метода main, а именно този, даваме десен бутон debug as Java application. Значи, на main класа, този, който съдържа функцията main, метода main, десен бутон, debug as Java application. И като пуснем debug, програмата трябва да се изпълнява и спира на брейкпоинти. Ако искате, вие не го правете това, само ще ви показвам какво има в структурите от данните по този начин. Спира на брейкпоинти. Тъй като брейкпоинт в края на функцията май не може да се слага, аз сложих тук един фалшив ред, който е малко безсмислен. Но за да мога да му сложа брейкпоинт, тъй като тук въпреки че не се вижда, има брейкпоинт. И сега, като пуснах програмата, тя почна да се изпълнява от тук надолу, стигна до брейкпоинта и спря. Сега програмата е спряла, вече не се изпълнява и аз мога да видя какво има в променни вид. Как го правя? Като отида в дебъг перспективата, ето това е едно бръмбърче тук, така на дебъг перспективата. И ето тук в дясно, в Variables, виждам какви променни вид има. Така, ето виждам променливата Пешо, тя ме еди какво. Има Ваня. Ами да, ето виждам, дебъгера за това служи за откриване на бъгове. Виждам, че имам бъг. Вчера получих същия, като тренирах. Така че... Казва, че човек не се учи. Да, явно не се от грешките си. Значи, проблемът е, че ето тук съм сетнал някакви стойности на Пешо, но след това съм направил копи-пейст, съм забравил да сменя имената на променливите. Сега вече ще е по-добре. Да. Затова тук трябва да има фактори метода на ID. Или по-отворен конструктор. Спирам дебъгера, пускам пак дебъга. Java, така. Java application, пак спира там, пак отивам дебъг перспективата и пак гледам. Значи ето го Пешо, името му, егинето, Гошо и Ваню. Чудесно. В променливата linked list да видим какво има. Тук има някакви странни работи. First, last. Това са указателчетата към елементите на списъка, ако си спомняте. Имаше едни там стрелкички. First е стрелкичка към първи елемент, а last е стрелкичка към последния елемент. Ето я да видим. First има под елемент item и в този item е Гошо. Той е наистина първи, я да видим. Да. Чудесно Java-та работи. След това на first има next. Това е стрелкичка към следващия елемент. Ето. Item да видим. Това втори елемент ли ще беше? Да, той беше втория, който правихме.
Ако забелязвате на втория елемент вече, има не само next, но има и pref. Защо? Защото списъкът е двойно свързан. Ето това е стрелкичката от втория към третия елемент, а това е стрелкичката от втория към първия елемент. Нека да проверим. Next сочи към Ваню. Да затворим да не става трудно. Pref сочи към Гошо. Значи на елемента Пешо, едната стрелкичка сочи към следващия Ваню, а другата стрелкичка сочи към предния Гошо. И като стигнем, разбира се, до последния елемент, той няма нещо, което да сочи към следващия. Значи първият елемент няма прев, ето трудно е за подсведяване на нещо. И последният елемент няма next. Значи списъкът е двойно свързан. Тест. Така, сега да вземем да обходим елементите. Как се обхождат елементите на списък? В днешно време това се прави ето така. Стикъл for. След това декларираме една променлива от тип съдържания тип в колекцията. Така, двоеточие и списък. И нека да отпечатаме името на поредния елемент в списъка. P.get name. Ето, значи, тази променлива P последователно ще приеме всички стойности на елементите от списъка. И сега да изпълним. Как се изпълнява програма в Eclipse? Не съм готов, ама не дебъгя, съм и радост. Ето тук в конзолката отдолу ми изведе имената в реда, в който съм ги добавил. Така. Как се достъпва и тия елементи? Да речем, искаме да достъпим вторият елемент. Това става така. Link list.get 2. Сега няма да отпечатам и нещо на екрана. Ясно, че това ще върне Ваня. Ако това ще върне person Ваня. Обект тип person, който е Ваня. Така, как се добавя елемент някъде по средата? Значи A до D винаги добавя в края. Как се добавя някъде по средата? Link list .insert. Пак с метода ADD, само че с един аргумент повече. Казваме на коя позиция. Тъй като не съм сигурен точно какво означава този елемент. Това е позицията преди, която трябва да сложим или след. Аз отивам и си проверявам в документацията. Добре, downloads, Java C, може би ще има документация. Java API, да. Java C 8. Така. Казахме, че всичките тези колекции чудеси са в пакета Java Utility. Намираме се го тук. Сега намираме list. Тук търсим метода add. Ето този конкретно. Първия го видяхме, той добавя винаги накрая. Ето този какво прави? Insert the specified element at the specified position. Shift the element currently dead position to the right. Значи, какво излиза? Че тук казваме на коя позиция искаме да е новият елемент, предметно. И там ще добавим, да речем, Ваня. Значи, какво излиза? Сега, че имаме на нулева позиция Гошо, на първа Пешо, на втора Ваню и като пъхнем на първа Ваню ще имаме Гошо, Ваню, Пешо, Ваню. Нека да проверим. Ето, напълнили сме първоначално списък, след това пъхаме един някъде си. Да изпълним.
Така, значи Гошо беше Ваню и е тук на първа позиция вмъкна Ваню още веднъж. Това ни показва вмъкване на елемент и това, че в списъка може да се повтаря веднъж. Така, изтриване на елемент става така, пак няма да го изпълняваме, само ще покажа. Remove, даваме индексът. Нулевият елемент. Така, има и операция Remove All, това е... Не, Remove All няма да изпълняваме. Така, може да изтрием и също така всички елементи на списъка, които са равни на даден елемент. Речем, нека да изтрием всички ванивци. Ще го сложа тук пак горе. Значи, ето след този ред, в списъка имам два пъти ваню. Сега ще кажа remove на всички ванивци. И какво ще стане, колко елемента ще ми останат в списъка. 2. Не, излък. Само първият. Явно 3 е само първи. Затова четете документацията. Който си мисли, че знае всичко, обикновено бърга. Така, оказва, че remove 3 е първи елемент, който е равен на аргумента. Равен според операцията equals. Ако отида сега в person и реимплементирам equals, нещо, което ще направя по-нататък, ще ми маха елементи според тази операция, не според това дали адресът на структура като данни е същия. Така, и още един вид обхождане на списък, който по-късно ще покажем, че работи за всякакви колекции. Обхождане чрез итератор. В Java 1.6 и по-стари нямаше друг начин. Нека да използваме класът итератор. Пишете итератор и контролен интервал. Виждаме, че това е интерфейс в пакета Java Util. Всичко е в Java Util, което е свързано с колекции. Импортваме си го. Итераторът се оказва, че той има някакви такива триъгълни скоби. На него трябва да му кажем от типът на елементите в колекцията, за която ще бъде използван итератор. Значи, тук пак пишем person. Нека къстим променивате. Така, какво е итератор? Итератор това е указател към дадения, към някакъв елемент в някаква колекция. В случая списък. Значи, нека да махна тези работи. Ще коментирам. Значи този итератор може да сочи към Гошо, може да сочи към Пешо, може да сочи към Ваню. Така. При вхождане чрез итератор, първоначално даваме на итератора първият елемент от колекция, от списък. Това как става? Елемент лист с малко повече. Точка итератор. Сега ит сочи към първият елемент на списък. Как може да вземем този първи елемент? Чакай да. Не сочи към първият елемент. Не, с next се взема. Да, с next. Не, в началото итератора сочи малко преди списък. Той има възможност да сочи и преди списъка. Значи в момента итераторът сочи малко преди началото на списъка, демек не сочи първият елемент. За да вземем първият елемент, трябва да извикаме операцията next. Операцията next ни връща следващия елемент. Тоест, итераторът е сочил малко преди... не, може би не го обясням. В началото итераторът сочи към първият елемент. Ако извикаме операцията next, той ни дава елементът, към който сочи в момента итератор. Значи, ще ни върне някакъв person. В началото итераторът сочи към първи елемент, next ни връща елемента, който сочи оператор, значи първи. И се премества към следващия. И се премества към следващия. Всеки път, когато извикате next,
се връща текущо сочения елемент и итератора се мести да сочи следващия. Можем да го извикаме още няколко пъти. Да речем тук да са 5 или 4. Тук ще ни бъде върнат втори елемент в списъка, трети елемент в списъка, а тук какво ще се случи? Но. Не, някакво случайно нещо, че връщаше. Да го погледнем. Просто тъй като няма следващ елемент, итераторът, като му извикаме next, да, трябва да отидем на посетите. Нищо не става. Нищо ли не става? Да. Той е пром с още един, може да се откаже. Връща exception. Exception хвърляш, да. Значи, когато итераторът вече е свършил колекцията, вече не сочи към никой елемент на колекцията, да не сочи малко след нея, тогава, ако му извикате next, ще ни хвърли изключение. Как разбирате дали има възможност да се вика next? Чрез метода hasNext. Така, сега тук малко изтривам. И те hasNext е boolean, връща true, ако има следващ елемент. И как тогава ще обходим цялата колекция с цикъл while. Докато има следващ, вземи този следващ. Ага, да. Ето. Значи, взимаме итератор от списъка, докато има следващ, взимаме следващия, вършим някаква работа с него. И продължаваме цикъл. Това тук и това тук са напълно еквивалентни. Това е старият начин, това е новият начин. Сега, новият начин обаче ни дава възможност да правим и други работи. Той ни дава възможност да изтрием текущо сочени от итератор елементи. Примерно, тук нямаме нищо, с което да кажем изтри текущо сочени елементи. Няма как да кажем на колекцията кой е този текущо сочен елемент. Имаме само стойността, но тя вече е извадена от списъка. А тук имаме итератор, който сочи наистина някъде вътре в списъка. И как можем да изтрием елемента сочен от итератора? С iter-remove. Значи, новият начин е по-кратичък, по-ясен, обаче старият начин ни позволява да премахваме текущия елемент от колекцията. Така. И мисля да приключим с примерите за списък до тук, като ще ви кажа сега следното. Ако тук сега изведнъж сменим на ArrayList, всичко ще работи както го очакваме. Трябва само да се импортим. В смисъл всичко ще работи по същия начин. Само че операциите ще имат различно време на изпълнение. Ето, примерно това изтриване на елемент на linked list е бързо, а на ArrayList е бавно. Това добавяне на елемент някъде по средата, на linked list е бързо, на ArrayList е бавно. Обаче, пък, ако напишем, нека да си преминем тази променлива на list. Обаче пък ако напишем list get първия елемент или изобщо и елемент, с ArrayList това ще е бързо, но с linked list ще е бавно. Значи, това, което ви казва Владо, това е легалният начин за изтриване на елемент от колекция. Този начин, примерно, дори да вземете елемента, можете пак да го намерите в списъка, да се опитате да го изтриете и ще ви даде exception. Да. Всъщност може да се изтрие така list, remove и тия елемент. Да, може през итератор, може и тия елемент да бъде изтрият. Но в while cycle, не в for cycle ще даде exception. Да, точно това. Но да речем, ние от някъде отвънка ни идва това число. Ние знаем, че и тия елемент са интересни. Така, значи, между един списък може да му сменяме имплементацията между ArrayList и LinkedList
всичко ще работи, но се променя скоростта. Променят се скоростта на различните операции според това, което написахме там на диската. Get на ит елемент е много бързо за ArrayList и общо взето всичко останало за linked list е по-бързо. Горе-долу, това са разликите между двата списъка. Така, сега нека да пробваме множество. Тъй като мене ме мързи, ще направим следното. Ако ще снимем на сет, ще си импортим сет. Ще използвам първо хешсет. Импортвам хешсет. И ще променям тази промена на сет. Значи, какво направих? Вече имам множество от пърсъни, как се казва с оригиналното име сет, и от тип хешсет от пърсъни. Същите пърсъни, просто ги добавим. Така, как се отпожда едно множество? Ами, абсолютно същия начин, както се отпожда списък. Няма абсолютно никаква разлика. Защо? Защото и двете са колекции. Значи колекциите се отпождат по някакъв начин в чата. Може с ето този краткия новия начин, може и с стария начин с итератор. С тази разлика, че итератор ви дава възможност да махате текущо сочени елементи. А тук нямате тази възможност. Нека да пробваме да изведем на екрана имената на пърсъните в множеството. Какво сме направили в момента? На множеството сме добавили Гошо, Пешо, Ваню и да изведем на екрана имената на пърсъните в списък. Java Application. Така, прави ли впечатление? Каква е разликата с списък? Значи не ги изказва последно. Да, не ги изказва в реда, в който сме го добавили. Защо? Защото множеството или поне хешсета не поддържа абсолютно никакъв ред на добавените елементи и със сигурност редът не е редът на добавяне. В списъка редът е редът на добавяне, в множеството не е. Така, между другото, можеше да се окаже, че ще да излезнат в реда, в който са добавени, но това вече е чисто случайно. Може да е абсолютно случайно да се случи. Така, това е разликата с списък, иначе това, което ние пишем тук е абсолютно също. С итератор по абсолютно същия начин се използва множеството. Така, добавянето е с... Тук вече няма метод add с индекс. Защо? Защото в множеството индекс няма. Няма смисъл да казваме служи този елемент на ита позиция, защото в множеството няма позиция. Така че тук метод add с индекс няма. Нека да пробвам обаче друга една разлика с множеството. Ще добавим Ваню втори път. И разбира се, съвсем неочаквано, Ваню не се появява втори път в множеството. Колкото и пъти да го добавим, него го има само веднъж. Когато премахнем от множеството един елемент, да речем пак да е Ваню, тъй като него го има само веднъж, той ще бъде премахнат всичките негови срещи. Ето сега ще имаме само Гошо и Пешо. Ще не очакваме. Така, как да направим сега? Направим ли хешсет по егенето? Хешкод по егенето. Дайте ми предложение как трябва да се направи хешсет по егенето. Така, сега да речем, искаме да използваме някакво наше си сравнение. Да речем, че имаме следното. Така, да речем, че имаме следното. Това е P1. Това е обектът P1. Това е
обекта 5b. Така. Обекта 5.3. Тоест не сме ги кръстили с имената на хората. Те ни идват от някъде от файл, да речем, и ние не знаем как да ги кръстим. Но да речем, че направим един обект 5.4, който е със същото егене като Ваня. Той е Ваня. Обаче е друг обект. И сега, ако добавим 5.4, значи имаме 4 обекта, беше оглашен Ваня, Ваня го има още веднъж със същото егене, значи същия човек, не е някой друг Ваня. Добавим ги всички тези 4 обекта в множеството и я да видим какво ще се получи. За съжаление, Ваня го има два пъти. Въпреки че един и същи човек, двата обекта са различни и той се добавя два пъти в множеството. За да решим този проблем, ние трябва да редефинираме, да предефинираме методът equals на нашия клас person. Така, ето го тук, как става лесно предефинирането на методи в Eclipse. Цъквате тук някъде в класа, тесния бутон, source, override. Control Space също? Да. Добре, десен бутон може, source, override implement methods. Override на български е предефиниран. И тук ни се появят всички възможни методи, които могат да бъдат override. Ние ще override-ваме equals. Хешкод може да пропуснем да го override. Да оставим оригиналната имплементация. Не. Защо? Защото в сета ще вкараме два пъти в хеш сета елемента. Мисля, ще го има на различни позиции. Да, по-общо казано, ако за два елемента equals връщат true и хешкод трябва да връщат true. Ако предефинираме само equals, ние няма как да гарантираме изпълнението на това случай. И всъщност то няма и да се случи, защото ние ще имаме два различни обекта за Ваню, ние ще предефинираме equals, то ще връща true, обаче ако ставим оригиналния хешкод, той ще връща различни стойности за двата ваниуци. Така, ето, override-нахме. И сега какво трябва да направим тук? Трябва да този обект object да го каснем до person. Да му извикаме метода getEgene и да сравним с егенето на this обект. This getEgene. Ето това е условието за равност на двата обекта. Трябва ли да проверим дали обект, който ни е подадена инстанция на person? Така, мисля, че трябва, но да проверим документацията. В всеки случай не е абсолютно задължително, защото ще се получи изключение. А пък ние не очакваме да е различен. Така че това изключение на нашия добър индикатор, че нещо сме сбъркали. Така, нека се държи с... Ами, мисля, че не е задължително. Така излиза. Ако обектът, който се опитваме да тестваме за еднаквост, не е person, тогава ето това парченце код ще хвърля изключение от тип class_cast_exception. Equals може да изхвърля class_cast_exception. Тук не пише нищо изрично. Да, но идеята е, ако случайно не го подадеш person, да не хвърля exception и да спира програмата, просто да не false. Напротив, аз би казал, че това е една хубава идея. Ние не очакваме да сравняваме person с други видове класове. Защо? Защото в нашето множество ще пъхаме само person. Няма да пъхаме object. Пъхаме в сета object, тогава ще очакваме да се сравняваме с други
класове, но ние не го очакваме. Така че ние така си гарантираме един хубав бъг детекшн. Ако има бъг, ще има изключение. И обратното, ако има изключение, има бъг. Така че ще го оставим така и просто. Добра практика ли е да се ползват G33 в самия клас, който ги в Както решиш. Не мисля, че е добра, не мисля, че е лошо. Така. И сега хешкод трябва да имплементираме също така трябва да имплементираме и хешкод. Как можем да гарантираме, че два еднакви пърсъна ще върнат един и същи хешкод? Какво може да използваме за хешкод? егето? Да, самото един. Може да използваме за хешкод. Това е перфектният хешкод, защото два нееднакви... няма да стане. Това е лом. Да, какво предлагате да се направи? Това беше лом. Дайте предложение. Можем да го вземем по модул. Точно. Размена таблицата. Модул 65 000. Примерно. 356. Така, това все още обаче от тип long. Значи трябва да го кастне към input. И така, Добре. вече хеш функцията ми не е перфектна, съжаление. Ако ползваме винаги интеджер, май сме ограничени от RAM памет. В смисъл само 4, т.е. 1 милиард и по там елемент. Ако искам да имам по-голяма хеш таблица с повече елементи. Не може хешкода да връща тип input. Хеш кода връща тип input, но в хеш таблицата може да има повече от 4 милиарда елементи. Нямаме време наистина да ви покажа как работи хеш таблицата, но тя може да има повече от 4 милиарда елементи. Просто ще има някои, които имат един и същи хеш. Да, в смисъл, нали, на всеки слот има свързан списък един вид. Точно, това е... Обаче има друга имплементация на хеш таблица. М? Има друга имплементация на хеш таблица, в която на всеки слот има само един елемент. Аз мисля, че proprietary за версия при начало. Не? Имплементацията отзад. То очевидно е с кофе с предполагане, защото се вижда и други. Да. Каква е, наистина не бива да се интересува. Ами добре, сигурно има такива, които нямат предполагане. Тогава те може би ще бъдат изключения, ако пъхнем втори елемент също така. Така, и сега я да видим какво ще стане. И ето Ваню вече го има само веднъж. Чудесно, вече използваме множеството по предназначение. Така, и сега ще направим ето тук да речем да сменим хеш сет на 30. Така. Дали ще има проблем? Как мисля да има? Компилацията явно минава на около пусна, сега ще има някакъв проблем. Не имплементира comparable person. Да. Не сме имплементирали сравнение за нашия тип person. Трябва да пуснем да видим какво ще стане. Хоп, какво стана? В 30 някъде се опитва имплементацията на JDK да кастне нашият елемент до comparable. Ето, Java. Comparable, аз ви казах, че Java UT изглежда само Java. Така, трябва нашият клас да бъде кастабъл, да може да се кастне до comparable. Как става тази работа? Не трябва да го имплементираме. Ето сега ще имплементваме implement comparable. Малко смешно, но comparable отново има generic за него и трябва да напишем същия тип. Comparable в тръгваме скоби същия тип. Тоест, то ще... не, всъщност може да е друг. Но в най-често ще е същия тип. Тоест ще сравняваме един person с друг person. В принцип може да направим да сравняваме един person с друг. Помисли се. Така, сега какво се прави?
най-лесно, за да си имплементираме compare метода. Цъкваме тук някъде, да си вмисли контролен тървен може. Десен бутон, source, override implement метод. Това вече го правихме. Това върши работа и за методи, които идват не само от клас, но и от интерфейс. Ето тук виждаме, че compare-то можем да override и implementираме. По дефолт Eclipse ни го е избрал, защото ако не го override, т.е. ако не го имплементираме, няма да му се компилира програмата. Така че ще го имплементираме. Това къде се появи в началото. Така. Няма да ви обяснявам каквото е. Ако искате го сте, не пречи. Аз съм обяснил случай. Така ли? Да. Така. Ето тук това ще окръстим обич. Не, перст. Адър. Така, и сега как да сравним двата пърсъни. Кога текущия да е по-малко от другия, кога да е равен, кога да е по-голям. За кога да е равен е лесно. If това е вярно, тогава връщаме 0. Тук other. Даже няма нужда да се каства, защото... Така. Не можем да направо да извикаме equals. Може. Само, че аз така ви подказвам какво трябва да пише сега за едно и за минус едно. Какво трябва да направим, кога нашия текущ обект, нашия текущ пърсън ще е по-малко от другия. Всъщност това има ли значение? Просто трябва да Не трябва да си изберем нещо. Трябва да си изберем нещо. Да, но смисъл, каквото и да ще работи правилно. Не съвсем каквото и да е. Някой спомена по име. По име няма да работи. Има много ваници в България, с различни идеи. Отново, каквото сравняваме за които полета използваме в equals, същите най-вероятно ще използваме и в compare-то. Не е абсолютно сигурно това, но най-обикновено използваме същите. Значи, ако текущото егене е по-малко от на другия егенето, ще върнем минус 1. И в третия случай няма да го пишем и си, защото е ясно, че стигнем в него. Ще върнем 1. А можем ли да дефинираме equals чрез compare-то, когато обръща 0? Може. Може и тук сега това да го изтрием и да напишем return compare to person object да бъде равно на 0. Разбира се, внимаваме да не направим equals да дефинираме чрез compare-то и compare-то да дефинираме чрез equals. Аз не бих го направил, защото нали, главният кейс е ясен, ама примерно equals ще изпълни един if повече, в случай, че те не са равни, което е излишно. Да, точно така. Може би ще има и някакво забавяне, така че обикновено не се прави едното да използва другото, но се синхронизира, т.е. като пишете в едното едно нещо, гледате смислено и в другото нещо да е съобразено. Така, и сега ще ни излезнат подредени по егене, което, ако вземем предвид хора родени миналия век, все още в тази стая сме само такива, ще ни излезнат и горе-долу подредени и по възраст. Най-стария, най-подреден. Да пуснем. Така, Пешо е 74-ти набор, след това Ваня, който е 76-ти, 34-ти месец, те са еднакви тези. Айде, този ще бъде така, а пък този да бъде роден през януари 12-ти. Айде, Пешо ще го правим малко. 7 месец, 8 ден. Така, няма да пуснем сега.
Ваня излезе два. Да. Да, защото не Две съм егени. копирал. Точно така. Сега имам двама ваници. Единият е с това егени, другият е с това. Моята идея беше да си някаква егени, значи оправям си програмката. Не, това искам да го сложа на площ също. Ето, готово. Имаме двама ванилци с едно и също егени. И Бошо беше препуснем. Значи Пешо е най-възрастен, след това е Ваню, който е януари 76, а пък Бошо е декември 76, той е най-младият деца. Сега, ако има хора родени този век или 19 век, тогава сметката е малко по-трудна. Примерно, ако направим такова сравнение, моят син ще е по-дълго. Така. Какво друго може да видим? Представете си, че на този обект P4 сложим име Владо. Какво ще се случи сега? Ще имаме ли Иван и Владо в нашето множество? Няма. Да, за съжаление. Само първият ще влезне, а вторият няма да влезне, тъй като според Николс Ваня и Владо са еднакви. И те наистина са еднакви. Проблемът е, че имаме някъде неконсистентност в данните. Причем някой файл нещо се е повредил, някой грешно е въвел, случват се такива работи, но нашата програма ще ги смята за еднакви. Тези файловете. И правилно, защото са на също един. Явно на един е сбъркан. Така, друго какво да покажем за множество? Няма. Освен вие, ако имате въпроси. За мапове след почивка. Въпроси имате? Добре. Мен сега искате да обядваме и след това ще направим една задачка, с което да ви покажем, че в структурите данни могат да бъдат нещо повече от само име и егони. И могат да се бъдат и на по-сложни работи, мапове, например. Така, тази задачка, която ще решим след почивката, ще използваме и утре за файлове. Тя ще малко ще помогна за утре. И някъде по-към края, едно да има време, а може би дори преди тази задачка с маповете, ще ви разкажа за сложност на алгоритми. Как се оценява кой алгоритъм е по-бърз от математически, не на алгоритъм. Добре, аз приятвам се. Сега, приятвам, понеже има 10 минути по скала, за на скала, в момента се размалвам и също, понеже да ни създаваме логистични неудобства, значи идеята е да дадем заедно. Само се разделиме на двете опашки, но да не сте един по един, защото те ви отмятат там в един списък, вас какво причина така. Така че идеята да ни създадем прекленти сравнения, логистично. Сега... Ако искате да ви кажа условието на задачата, само да си мислите, а пък ще имплементираме след това. Спреме запис. Ама не, аз да ви кажа условието на задачата, може да не спомня. Просто че свичи хартията. Добре, спира запис. Мисля, че може да бъде. Ще го довъртам. Тук мисля, че е доста отпочването вече. Това има тук. Така, условието на задачата е следното. Имаме ученици, студенти и предмети. Грешка. Ученици, учители и предмети. Учениците, студенти са горе-долу на също. Не, ще използваме това. Да. Така. Значи имаме учители.
ученици и предмети. Всеки учител може да преподава по няколко предмета. Преподава предмети. Така, учениците пък преподават тъм. Учениците пък учат някакви предмети. Така, учителите също могат да пишат оценки на ученици по предмети. Оценяват ученици по предмети. А пък ученици съответно могат да бъдат оценявани по предмети. Оценявани от учител по предмет. Така, значи имаме и оценки. Всяка оценка има учител, който я е писал, ученик, който я е получил и предмет, по който е написал. Как се знае един предмет от едно, що ли се преподава? Ами, в крайна сметка реши да е много. Така, ето това нещо ние ще го направим на структур Q данни. Нещо съвсем смислено. Има го по училищата, сигурно всяко училище има по 15 имплементации от дипломни работи и така нататък. Тъй ще направим ето това нещо като структура данни, но първо все пак ще започна с сложността на алгоритмите. Айде тук. Тези целени тук кампус има и брандирани с там, тези брандирани само с кампус. Ето данните, като на момента не ми ги остане, защото така съм ги наредил. После се събираме отпред от обяд и тръгваме вие данцата там с двата. Всички ли искат да се наскаля или някой Аз съм на гости. на готвен? Добре. Друг за готвен? Добре, Водо ще ви води на скаля, аз ще водя за готвен. Айде вече няколко. И може да момиче. Колко ме изкарате си не Не може. Той се изгледа в матика. You never know. Не, не работи. Не работи. Това е лошо, защото някой има ли достатъчно висок да го изключи? Ти пеш. Аз предния път го изключвам малко с